Христос воскресе! Скъпи брати и сестри, ето че преминахме пустинята, както наричат светите отци, на поста и влезохме в радостта на нашия Господ, въпреки създалата си ситуация, въпреки всичките трудности и пречки. Слава на всемилостивия Бог, че отново успяхме да посрещнем Христовото всеславно възкресение. И като стана въпрос за възкресение, снощи също го казах на вярващите, малцината вярващи, които се престрашиха да дойдат, че възкресението е центърът и основата на нашата вяра и на нашия живот в Христа. Защото ако нямаше възкресение на мъртвите, казва си апостол Павел, нашата вяра щеше да бъде суетна. Ако Христос не беше възкръснал, всичко останало щеше да бъде напразно. И така, особено в днешните дни на пандемия, на тия стриктни мерки, които са взети против хората, като се затварят и така нататък, особено днес ни е много необходимо да вярваме, че мъртви действително възкръсват. Защото ако мъртви действително възкръсват, според уверението и на самия Господ Исус Христос, и на неговите апостоли след това, този, който самия Господ, този, който има живота в себе си, който е живота, както сам казва за себе си, аз съм пътя и истината и живота, и който вярва в мене, няма да умре и да живее, ще възкръсне, тогава трябва да се укрепим във вярата в именно Христовото възкресение, защото дори до там да се стигне, дори да се умре, вярващият има тази надежда, че Господ ще бъде с него и тогава и той ще се отиде при Господ. За християните, за вярващите, естествено смъртта не е толкова страшна, защото за разлика от другите хора, ние в православното учение имаме много свидетелства за това и какво е смъртта, и какво става след смъртта. И имаме много случаи за свидетелства ни и в свещеното писание, и в свещеното предание на църквата, когато мъртви са възкръсвали и противно на твърдението, че на невярващите, че никой не се е върнал там, за да каже, както съм написал на задната корица на тази книжка, която сега ще ви представя. Има свидетелства, за които естествено е нужна вяра, за да се повярва, че смъртта не е толкова страшна, че там, след смъртта, животът продължава по един особен начин. И сега, през тази седмица, пасхалната седмица, аз ще ви прочета цялата тази книжка, която се казва Възможно ли е мъртви да възкръсват? Тук преди 4 години е издадена тази книжка. Аз съм събрал свидетелства, както пише в подзаглавието, свидетелства за възкресение на мъртъвци от свещеното писание, свещеното предание и в наши дни. Защото да, всичко, което се отнася до нашата вяра, не е някакъв архаизъм, нещо, което там си е станало, някога там живял Христос, някакви чудеса правил там и оттам нататък някаква организация се създава и само някаква администрация и оттам нататък няма никаква връзка с това, което е станало тогава. Именно чрез тия многобройни чудеса смята се, че възкресението на мъртъв е голямо чудо,
именно с тези свидетелството на, на чудеса, че Господ показва, че и днес Светата Православна Църква е жива, и днес Светия Дух, който на Петдесетница е слязал при основаването на църквата, продължава да ръководи църквата, и днес Бог излива своята благодат и показва по много различни начини, и чудесата са един от тях, че Божията благодат е действена, че Бог е същия вчера, днес и вовеки, и е тук, и е сега, и каквито неща са ставали преди, стават и сега. И дори той на светите си апостоли казва: чудесата, които аз върша, и вие ще вършите, и дори по-големи от тях ще вършите. Дори по-големи от тези чудеса, които Господ е вършил. Та, нека да започнем сега с първата част на тази книжка. И, както казах, дано да спомогне за утвърждаването на вярата ни, че не само някакви беди и скърби може да понесем с силата на нашия Господ, с помощта на Бога, но дори до там да стигне да умрем, според свидетелството на Светата наша православна вяра, на Светата ни църква, имаме непоколебима надежда, че от Господа няма да ни разлъчи дори смъртта. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Кратък предговор. Прилично е нашето слово за възкресението да започне от църквата, или по-точно от църковното богослужение, защото там е началото и края на нашия духовен път към вечния живот. Според устава на православното църковно богослужение, няколко пъти през ежедневния богослужебен кръг в храма четем символът на вярата, който завършва с израз на надежда в нашето бъдещо възкресение. А в неделя сутрин съвсем ясно и уверено ние заявяваме и изповядваме, че сме видяли Христовото възкресение, което според общо разпространеното мнение никой не бил видял. Затова струва ми се, че всеки от нас трябва да има достатъчно добри и твърди доказателства за своята вяра срещу невярващите, които категорично заявяват, че никой не се е върнал оттам, та да каже какво е. Юродиакон Юстин Зографски. За възкресението от мъртвите. Още от най-древни времена темата за възкресението е съществувала не само в богоизбрания Божий народ, който се явява единствения пазител на светата истина за единия Бог като Творец и Спасител на света, но и във всички религиозни общности от Стария Завет. Тя е общо разпространен сюжет в митологиите на различни народи за възкресяване, скоби оживяване, на умряло същество, в частност човек, най-често извършвано от божество или светия, и се явява като част от представата за живот след смъртта. В шумеро-акадската митология, в епоса за Гилгамеш, смятан за най-древното поетическо творение, достигнало до нас, богинята Иштар обещава: Аз ще прокарам път до дълбините на преизподнята, ще вдигна мъртвите, за да погълнат живите, тогава живите ще станат по-малко от мъртвите. В египетската митология богиня Изида възкресява Озирис, събирайки частите на неговото тяло, разхвърляни по различни части на Египет. Съгласно мита, Озирис става бог на смъртта и възраждането, на задгробния свят и съдия на душите на умрелите.